Говорейки за театър Хент, Ивомир Игнатов се връща 20 години назад. Групата на Хент театър съществува много отдавна, от 90-та година, създадена е в Париж и е кръстена от менеджера на театър Тепто в Гент, Белгия, господин Френк Нервинг. Понеже първото представление беше изцяло с ръце, той каза, това е един Хент театър. И така се остана, понеже в различни моменти на този период от 90-та до сега групата е събирана под различни форми в различно време, винаги е имало това име. И когато в крайна сметка се събрахме в България, името пак беше на английски. За да стане театърът в Пловдив факт, Кени и неговите съмишленици минават през огромни трудности. Оказва се обаче, че въпреки кризата се появяват доста ентусиасти, които прегръщат идеята за нова театрална сцена в града. Помага с осигуряването на помещение еврейската организация Шалом. Зад проекта застава с финансова подкрепа фондацията Америка за България. Включват се членовете на Ротари клуб Пловдив Пълдин, както и тези на Пловдивския бизнес експертен съвет. Имаше и частни дарители. Две момчета се обадиха и казаха, ние имаме магазин за лампи, можем да ти помогнем с това и това към електрическите неща. Имаше хора, които казват, искаме да ви помогна с реклама. В края на краищата, ние, като се огледах, имахме страшно много поддръжници. Това са хора, които наистина вярват това, че ще се случи, дават каквото могат и това нещо се случва. И в края на месеца ще вземем премиера. Ивомир Игнатов, Кени, се радва най-вече на екипа си. Имам страхотни хора зад себе си. Трудолюбиви, убедени, млади, силни, здрави и умни. В екипа има кукловоди, има клоуни, има драматични артисти, има танцори и певци. Палитрата е почти пълна и това ни дава големи възможности. В театър Хент да има и школи за деца, младежи и възрастни е другата цел, която си е поставил Ивомир Игнатов. Нямам претенция да разбирам от преподаване на актьорско майсторство, режисура и куклен театър. Това по-скоро е един стремеж не толкова да обучим професионално някого, а и просто да възпитаме да върнем любовта към изкуството. Да възпитаме една малка част от това поколение с театър. Да им покажем какво още съществува, освен компютъра, дискотеката и други пороци. Много е голяма целта, обаче аз искам да променя това отношение. За улицата Иво Игнатов няма да страда, защото той смята да е и в театъра, и там, разбира се, заедно с другите актьори. Това не са две различни неща, напротив. Върху колонадата се изгражда всеки един вид театър. Колонадата е базата на всичко, което е тръгнало да се развива като театър. Така че хубаво е, че аз тръгнах оттам. Какво ви даде улицата? Рефлекс, усещане за партньор, някаква способност да създавам психологически профил за части от секундата. Усещане за публика, усещане за смешното. Даде ми желание да търся логика във всяка една ситуация. В една колонада трябва да присъства всичко от живота, казва още Ивомир Игнатов, а него в момента най-много го вълнува. Унищожаването на няколко поколения, унищожаването на държавните структури, обезличаването на държавата, създаването на закони, които самите институции, които ги създават, не ги спазват, даването на власт в ръцете на глупаци, забогатяването на тези глупаци, т.е. те стават все по-способни да създават все по-големи и по-големи глупости, унищожаването на ценностите, създаването на фалшива култура, което лично мен ме засяга много. И не само в създаването ми, и величаенето на тая култура. Затова Иво Игнатов заключава, че изобщо не може да се говори за конкуренция между останалите вече 3 в Пловдив театрални трупи. Само 2 театъра не могат да се справят с функцията за възпитаване, за връщането на хората към изкуството. Не говоря само за театър. Говоря за литература, за изобразително изкуство, за музика, за танци, за абсолютно всичко. Много са малко институциите в Пловдив, които се занимават с това. Самата община не може да се справи с цялото това нещо. Това е една огромна тежест. Има една огромна маса народ, която има необходимости в тая посока, в културна посока, пък не знае за тях. И аз съм идеалист и смятам, че до някъде мога да помогна за това. Можем, включвам целия си екип. За Хоризонт до обед, Кремена Данева.